Здравейте! Аз съм Анелия и вие сте в моя канал Healthylicious. Това, което ще правим днес, е да опитваме нещо ново. Всяка седмица ще опитвам нова храна. Започнах тази идея преди малко повече от година, като всяка седмица откривам някакъв нов хранителен продукт, бил той естествен плод, зеленчук или нещо такова, или някакъв направен от човека продукт, но възможно най-натурален. Като това, което правя, е да опитам продукта, да открия вкуса му, да го сравня с нещо друго. Повече информация за продуктите, които съм опитала през изминалите 60 седмици, може да откриете в моя блог, който може да видите тук. И сега реших да започна да снимам видеа, за да можем заедно да се насладим на новите продукти. Това, което съм избрала днес, е сладко от рози на Rosie's Mark. То е натурално, т.е. няма захар, тъй като аз не консумирам захар от повече от година. Съставките на това сладко са ябълков сок, листенца от роза, пектин и лимонена киселина. Няма консерванти, реално пектина и лимонената киселина запазват сладкото. Като стойности продукта е много интересен, между другото. На 100 грама енергийната му стойност е само 39 калории, а въглехидратите са само 8 грама, като 7,46 от тях са захари, които съответно са плодови захари, естествени. И това според мен е доста малко в едно сладко, реално само 8 грама на 100 да са въглехидрати. И нека опитаме заедно. Не съм отворила сладкото, това е абсолютно реална реакция. Много ме е любопитно, между другото го гледам доста отдавна. Винаги съм се чудила реално от тези сладка, които рекламират, които са без захар. Без захар ли са наистина? Тъй като аз не консумирам захар, почти никакви заместители, ям плодове, ям зеленчуци, ям естествени неща. Подслаждам, ако правя нещо, тъй като много обичам да правя десерти. Ги подслаждам с форми или евентуално ако са сурови с мед, тъй като той не е добре да се загрява. Но никога не съм използвала стевия, гаве и така нататък. И така. Обичам да готвя здравословно, обичам да се храня здравословно. От известно време не консумираме месо, в момента постя. Правя си експерименти, обичам да си правя много експерименти с храненето си. За мен то е едно огромно удоволствие. Нека видим Rosie's Mark. Уау! Успях! Мирише на рози. Честно казано, и е желирано. Да, всъщност то е сладко, не конфитюр. Розите винаги съм ги свързвала с парфюми. И с разни такива неща. Пила съм чай веднъж, беше много странно. Но нека опитам. Доста е желирано. Реално са като листенца в желе. Страхотно е. Листенцата се усещат, но са някакси супер меки и приятни. И реално е адски сладко. Предполагам заради ябълковия сок. Ще опитам още малко. Хубаво е на адски сладко. За моя вкус. Но мисля, че определено го препоръчвам. Това беше Rosie's Mark и аз ви очаквам в следващото видео в Healthylicious. И не забравяйте, всичко, което е вкусно, може да бъде и здравословно. Чао!